Моето пътешествие по Северното Черноморие продължава и ще посета мой много добър приятел Сами. За мен е един от най-добрите персонални треньори. Винаги имам много интересни теми. Говорим за интересната вкусна храна, как да се съчетае с спорта, така че да се посветим малко на балансирания начин на живот. Но преди това ще отида до най-голямата минена ферма на Черноморието, да видя как се добиват мините или как се улавят. Ако имам късмет с времето, ще мога да се кача на кораба. Ще взема и малко миди, защото много ми се иска да сготвя. Пристигнах на пристанището, където ме чака кораба, на който ще се кача. Добър ден! Супер, супер! Голям кораб! Да! Супер, успях да се кача от каварна на най-големия черноморски кораб за миди и ще мога да видя какъв е процеса. Някой път си мислим, да, колко една мида от морето се вади, но е свързана наистина с къртовски труд, така че това искам да го покажа и аз да го преживея с тези мъже тук, които събират мидите. Много добра организация, както в кухнята и като в казарма. Тук всяко движение трябва да се внимава, да е много добре калкулирано, да има страшна дисциплина, така че за отглеждането на мини се изисква и много търпение. Виждате, в момента се завързва шамандурата, другата шамандура се почиства и след това отново се пуска. Мините растат, натежават и те почват да слагат още повече шамандури, за да може да не потъне садката. И казаха някъде след месец до два месеца тези миди ще бъдат готови за събиране. За първи път виждам в България и с този голям мащаб, мога да кажа като индустрия, и мисля, че е живия пример как трябва професионално да се развива една мидена ферма и се надяваме да имаме навсякъде на българския пазар от тези вкусни миди, защото са и много здравословни. Оказва се, че черноморската мида, която се отглежда фермерски и на правилното място, е много чиста и е много богата на омега-3 и на омега-6. Наистина полезен продукт и аз съм много доволен, че мога да присъствам на този процес. Сами ще бъдем на едно уникално място, което предразполага за балансирания начин на живот. А и мястото е много приятно за голф. Играл съм два пъти, е така, за удоволствие и за да видя какво означава. Ще ми е пак интересно, може би сега ще го преоткрия отново и може пък да се превърне в лично хоби, личен спорт. Игрището е направено на базата на ландшафт и на природата, която е тук. И това го прави много атрактивен и интересен в целия свят. Сами! Привет! Здравей! Много как ми е драго. Много добре, наслаждавам се на кръстите на Северно Черноморие. Калиакра се вижда от тук, е там, чак края. От тук ми изглежда като края на света. Тук по-уникално тук, че не мога да го пиша. Когато има тишина навън, успяваме да погледнем и навътре. Така е, да тръгваме да разгледаме този комплекс и ще играем и голф. Да, почваме на зелено. Залата начинаещи. Да, как се казва, Гринфилд. Виж сами. Уникално. Красота. Това е на наша снимка. Да, добре. Айде, правим си едно селфи. О, яко. Доста красиво място да се учиш. Да, смисъл и то те предразполага. Вижка да е чак долу. Уникално. Пак снимам. Като китайски турист съм. Мъч, виж каква трева, дали? Каварна е място, където за първи път станах американски шампион. А, ето? Да. Треньора нямаше никакви очаквания от мен. Едва ме взеха на състезанието, защото аз бях много слаб, много изпилен целия. Да. И го питаха, Желе, това момче, откъде го намерихте това момче? И той каза, от Тайланд го взехме, една нинджа от Тайланд. Единствените хора, които стреляха шампиони този уикенд, бяхме аз и една Илина Бонева. Да. С два нокаута стана финалист. Ето го инструктора. Сега го произглежда много сериозно. Виж като господар на терена. Това май си е такъв.
Почвах се вълнувам, често казвам. Да. Айде. Добър ден. Андре. Приятно ми е, Андре. Много ми е приятно. Сами съм аз, много ми е драго. Данчо съм аз. Приятно ми е да ви приветствам на нашето уникално игрище. Е, много красив заден двор си имаш. Аз виждам, че има тук... Чантата. Да. А нали, това голямото е много леко обаче. То удря най-далече. Така ли? Да, това се нарича драйвер. Всъщност това е клъба, с който се удря на най-далечно разстояние. Това е 500 метра от тук. 400-500 метра. Използваме този първия клъб, защото да, с него грубо удряме около 200-250 метра. А той като летяща чиния. Чувал съм само, че звучи много силно, когато удариш. Да, звука е доста интересен. Хвърчи с страшна скорост. Може да достигне до 170 мили в час, което е невероятна скорост. Да. С правилна техника. С правилна техника. А тази дупка долу последната ли или е първата? Дупка номер 6, която е емблематична дупка на това голф игрище. Беше избрана 2014 за номер 1 голф игрище в Европа. И само едно подобно игрище има като това в Америка. Това е второто такова в света, в такъв лендскейп, близо до морето. Тук има ли някой, който е помагал за разчертаването на голф игрище? Да, един от най-големите голфъри в историята, Гари Плеер, и успя да направи от този терен наистина невероятно уникално игрище. Много красиво и много хубаво. Трябва да сме горди с това, което имаме в България. Но да почваме да играеме. Само кажи как да почваме. Ами ще започнем, значи в Андре 7. Да. И за сами... Добре, това е 7 точки. Значи, ние започваме с 7 и 8. Точно като усмица се чувствам в момента сега да играем. Безкрайно. Безкрайно ще продължи тази игра. Първото нещо, което ще направим, това се нарича глава на клъба. Да. Мястото, където топката контактува с топчето, е ето точно тук, да, в средата. Това е идеалният вариант. Идеалният вариант. Но и тук може да контактува. Както се случи и в живота, ще има удари тук, да, тук, тук. Това няма да ни притеснява. Да. Ето тук, ако може да погледнете. Дигаме клъба горе. Не трябва да се притиска силно. Държиме в ръцете си едно малко птиченце. Хем не искаме това птиченце да излети, хем не искаме да го удушим в нашите ръце. Mm-hmm. Това ни дава свобода. Е добро. Да. Свобода на ръката. Представете си, ако да, с един чук няма да стискаме чука, а движението да се случи. Той в кухнята, като приемно избивам белтъци, нали, някои хора стягат ръката, а то идеята е точно съвсем леко, за да можеш да има по-голям въртеж при бъркането. Виж колко общи неща има... Така наречен флоу. Да, да. Винаги трябва да позволяваш на движението самичко да завършва. Това цялото движение, което да събереме тази скорост, нали, това, този свинг се нарича, да, това движение, изисква изключителна атлетизъм и последователност на движението и флоу. Виждате колко флоу. Да. То целта е да завърши най-малко възможни удари. Това е целта на голфа, да, на всяка една дупка. Но основната цел е да се забавляваш на игрището и да се поддържаш във форма физическа и ментална, защото голф е изключително ментален спорт. Вече ще започваме да правим суинга. Позиция е така, да, краката на широчина на таза, ръцете и клъба ни правят буквата Y. Завъртаме на ваше дясно, тази буква Y идва и накрая включваме киткените стави, правим буквата L. Пренасяме тежеста напред, едно, две. Точно така, да се чува. Е, влез в дупката. Нали? Лети. Добре, спре. Елате насам да покажем самия удар. Края на дупката се намира далечината, дето вижда хубаво косената трева, която се нарича грин. И там, да, е дупката. Целта на играта е от тук, като започнем, бавно се търкаля, падне и се търкаля към дупката, да, и влезе. Това е така наречения hole in one. Директно с един удар топката да отиде. А сега, ако по някаква случайност направя hole in one, ще му вземете ли от вашия отбор? Имаме на стената, нали, специално място, където пишеме имената на голфъра, който е направил, и той остава за вечни времена. А има ли много хора записани на тази стена? Не са много. Май искаш пак да си номер едно. На тази дупка специално, на тази дупка специално са само двама. Трудно. За толкова много години, толкова много хора са играли и само двама души са вкарали директно в дупката. Тето цел, да, например, някаква... Да. Вече сме на момента, когато ще удряме топката. Интересува нието
това движение. Клъба минава точно през топката и тя излита. Ха. Това направо в дупка. Ще пишем името май на стената. Така. Супер. Виж сега, това бъде... е пробно, така че... Андре? Е оправдание, че няма да стигне до дупка. Добре, защото сега. Защото иначе трябва с десятката да удреме. Краката само малко по-събрани, още наклон на тялото да имаме по време на удара, защото ако се изправиме, няма да ударим топката. Това беше пробено, бе. Ще помогнем малко. Мога ли да те хвана за таза? Да, да. Значи, като дойдеш, аз ще го правя. Като дойдеш, това тръгва първо. Виж таза. Ага. И после подпусни си ръцете. Ако не удариме земята, няма как да удариш топката. Да. Бум. И мене като ме няма, идваш да. Края. Окей. Okay. Айде, да четне долу. Не се притеснявай от контакта с тревата. Добре, завърши. Завърши в крайната позиция. Дигни над лявото рамо. Точно това е края. Гледаме. Първия удар. Зле, но... Сами... С таза да направим същото нещо. Подпусни, отпусни. Склана за таза. Да. И от тук, бум, и мене като ме няма. Тук завършва. Отпусни леко ръцете. Браво, сами, напред, напред. Това, което досега правихме и което искам да обърна внимание, че да използваме енджина. Всъщност Гари Плеер, който е дизайнер на това игрище, той непрекъснато казва колко е важен енджина. Да, той е на 80 Бригата, години да. И продължава да тренира това енджина на голфа. Тук ето това движение. Ако не го използваме само ръцете, нямаме сила, нямаме и добър контакт с топката. Ще направим по още един удар. Сега ще опитаме това нещо. Нали, да вкараме това, което ви дърпах за таза. Да вкараш леко таза напред. Точно така. Страхотно! Уникален удар! Бой! Страхотен удар. Ще преоткрия нов спорт, нали? Абсолютно. Това беше толкова красиво. Уникален удар, като за първи път. О, ес! Жесток удар. Обаче усетих самия това движението. Да, ти направо продължи топката, стана като продължение на теб. Ти... Когато се отпуснеш и просто искаш да направиш това движение, това се получи. Сами? Много дигна летвата. И наклон към топката. С крака тръгваме напред. Чудесно! Супер, супер! Браво! Страхотен удар! И сега забележете какво прави Сами. Е, това е етикета, връща и с крака. Това е дивот. Грижа за природата, грижа за голф игрището. Част от етикета е. Този спорт може да се играе до всяка една възраст. В този забързан свят голфа има своята роля на релакс. Точно за този флоу, който си говорихме, го намирам във всяко едно нещо в голфа. Дори в игрището, начинът, по който погледът ти изтича в далечината и виждаш, буквално ти разпуска съзнанието изцяло. Благодарим ти за... За мен беше удоволствие. Този урок, той не е само урок по спорта, ми излезе урок за живота, защото наистина трябва да се отпуснеме, живота трябва да е балансиран и трябва да се забавляваме, така че мисля, че запали искриците да играем голф. И то двамата ще играем. Да, сами това е твоя фидбек. Да. Имам да те настигам. Ще се борим за стената, нали? Ще го направим просто като релакс. Да. Въщава. Това е дил. На невероятно място съм. Морето е зад мен, вълните леко шумът и сме абсолютно зен, така че мидите, които взех, ще ги изготвя, ще ги направя инспирирано ястието от миди по бургаски или миди с ориз. Ще задушим чесъна и билките, които ще сложим. Малко зехтин. Слагам винаги мащерка. Обожавам чесъна като аромат и особено с мидите. Винаги слагам чесън. Чесън е полезен. Не трябва да се пържи силно, а просто леко да се задуши. Ето, това е достатъчно. Лютата чушка. Обичам съвсем леко да е пикантно за вкусяване. Морковите. Ще дадат една приятна сладост на нашето ястие. Ризото, този е арборио. Искам да получа един кремав ориз. Затова ползвам и ориз за ризото. Бяло вино. Слагаме и вините. Тази киселина, с която съдържа виното, не позволява да се разварява ориза.
Почва се получава един хубав приятен аромат. Ще нарежем и една чушка или, както се казва на морето, пиперка. Мините пуска достатъчно сок. Само при нужда се долива вода. Чери домати ще дадат една киселинност, приятна и една сладост. Ще ги сложа на края. Само леко да се затоплят. Ще си вземем малко магнаноз, целина, девисил. Много приятен аромат е на целина. И съдържа доста витамин С. Девисила пък древните римляни са го използвали за добро храносмилане. Даже са го ядяли преди храна. С магнаноза по същия начин ще си го накъсаме. Богат на витамин С и има много хлорофил, който пък се ползва в модерната кухня като и аромат и отцветител за различни ястия. Билките да се нарежат един път, без да се накълсват, за да им запазим естествения хубав аромат. Ориза върви много с лук. Ще ползвам червен лук. Нарязваме по бялата част. Така. Ще сложим и малко сол, малко спанак. Оставяме го е така отгоре, леко да се задушава. Една-две минути още му трябва да се задуши спанака и ориза да стане готов. Спанака леко се е омекнал, задушил се. Перфектно. Накрая, да не се разтопява маслото, просто да стане крема в ориза. Слагаме билките и доматите и разбъркваме. Билките да влезат навсякъде. Правим точно това нещо. Аз ще извада мащерката. Стана чудно. Сега ще сложа билки, усилек, целината, мащерката и няколко листенца спанак ще сложим също. Стана като една градина, в която сме тук. Направихме мините, а сега сами има най-любима напитка. Аз ще си го готва. А ти обясни. Специално за днешните мири, които сготвихме, тъй като те са много богати на протеини и са много също така и тежка храна мирите. За да помогнем на тялото ни да ги разгради по-лесно, ензима от ананас, който ни помага за разграждането на протеините в храната. Най-силната концентрация на ензимите, които ни помагат за разграждане на наса, издръжката. Всъщност тя е най-богата на фибри. Някои хора я фърят. А ние сега ще използваме, нали така? Ще използваме, да, и сърцевината. Ще го допълна с малко джинджифил, защото пък на мен ми е любимото. Сутрин нагладно си правя лимонада, което ми помага на мен и за изчистване на стомашната флора. Първото нещо, което трябва да направим сутрин е не да пием кафе. Първото нещо, което трябва да направим е да се хидратираме, т.е. да си напълним отново резервуарите и да помогнем на тялото да се съживи. И ако към самата вода има джинджифил, лимон, нали, допълнителни неща, витамини, минерали, много по-добре. Също аз препоръчам повече зеленчуци. Ако имаме за цел да сваляме килограми, можем да намалим приема на плодове и да увеличим приема на зеленчуци. Да. Аз ще сложи малко куркума, естествен антибиотик. А толкова много ще промени цвета, ще стане много приятно. Точно и това е идеята. Много обичам как мириша. Да. На земя, много на... Той е корен. Той е да, реално корен. И другото нещо, когато нали, си правим такъв тип напитки, изграждаме в своето съзнание идеята, че ние сме човек, който обръща внимание на себе си. И когато имаме вече тази вътрешна нагласа, че о, аз съм, нали, аз се грижа за собственото си здраве, изключваме нещата, които са нездравословни. Ние сме си говорили много на тази тема. Най-важно да е балансирано. Точно. Не трябва да прекалено да се ограничаваме, защото пък това вреди на психиката. Неговите диети или то не е диета, неговото хранене, което той я показва, и може да дадеш най-различни и разнообразно да се храниш и много вкусно. Се получава така, че ти психологически не се натоварваш, когато се храниш балансирано. И това е най-важното. Отделно, ако спортуваш и правиш нещата, аз мисля, че по-добра рецепта за здрав организъм и здрав разум няма. Всъщност, истината е точно там някъде по средата, в баланса. Какво е най-важното? Съвети да дадеш на някой, ако иска да си промени начина на хранене, на спортуване, на живот. В първо място да опознае храната в детайли. Тоест, най-просто неща, какво представлява калория, какви са макронутриентите, нали, какво е въглехидрат, какво е протеин. Да. Поглеждайки една храна, в момента гледам към ананаса, нали, много хора си казват, нали, това е плод. Обаче аз мога да кажа много повече неща за него. Би го ял примерно преди хранене сега, за да мога да подготвя чревната флора. Имайки по-ясна представа, какво представлява всяка една храна. Разгради, както каза, протеините, нали? Точно така. Мога да си подредя храненето много по-подходящо, за да съм по-жизнен днес. Да. С течение на времето почвам да опознавам коя храна по какъв начин ми влияе. Изяждам един круасан и почвам да се чувствам по-изморен, по-изтощен. Защото организъм почва да работи и да го
Рязко ми качва нивата на кръвна захар и после рязко ми ги сваля. И решението го взема не на база това е лоша храна, а решението го взема на база тази храна не ми повлия добре последния път на нивата на енергия. Как каза да я познаваш храната? Точно така, нали, не влизаме в този начин на мислене стил. Това е лоша храна, това е добра храна, обаче желанието да ядеш лоша храна, привличайки те малко-малко, когато вземеш това, примерно, круасан, ни кара да се чувстваме виновни, че сме изяли така наречената лоша храна. Така че по-малко да се взираме в начин, по който изглеждаме и повече да се гледаме в това как се чувстваме. И тогава, на когато ти е лесно, чувстваме... Да, защото... Еми, лесно е. Но с много труд си го постигнал. Ти си 10-кратен шампион по кикбокс на България, така ли? Да, малко повече даже. Иначе... И също, което е много впечатляващо, шампион на Азия по Муай Тай. И то в Азия. Коя година беше това? 2014 година. 2014. Тренираш ли още или... Муай Тай не тренирам вече. Не тренираш. Вече махнах фокуса от себе си и го насочих към другите хора. Е много правилно. В смисъл, това, което си е научил, трябва винаги да се предава. И аз, моята философия е също, че занаят не се краде, а занаят се предава. Да дадем така съвет, колко време ти трябваше да изградиш това съзнание? От спорта. Много е дисциплината, която съм изградил. Нали, не всеки ден съм мотивиран да работя, но по-скоро съм дисциплиниран да направя нещата, които съм казал, че не правя. Но твоите наблюдения с хората, които контактуваш, за колко време изграждат те това съзнание? В рамките на 3 месеца с повече ми клиенти съм успял да изградя правилния начин на мислене. Тоест основните принципи да научиш да почнеш да живееш с тях, да започнеш да живееш гледайки през тази призма. Mm-hmm. Всяко тяло на камера, на фотоапарат, когато му смениш обектива, с мен е респективно и начинът, по който снима. Тоест, ние се опитваме не да сменя тялото им, не да ги сменя, а по-скоро да им променя призмата. Това много ми хареса. Да им променя... Това много ми хареса. Този пример ще го запомня. Обектива, да. С обектива. Да направим смутито. Заприказвахме се. Сами смутито е готово. Знам, че си сърфист. Хавайски сърф. Хавайски сърф, да. България има повече кайт сърф и уиндсърф. Да. На хавайския сърф изисква океан. Толкова приятно изглежда в тези чаши за джин. Да. Презентацията е... Заповядай. Благодаря ти. Еми, как беше за балансирано хранене и балансиран спорт? Точно така и за по-лесно изграждане на храната. И цвета от куркумата. Макарен. Дава една лека пикантност. И много приятно. И джинджера също бях забрал за него. Ей, трябваше да ги снимаме. Хайде. Жестоко. Някои ми казват по поморяшки, някои по бургаски, някои по черноморски, но аз го направих малко в мой стил, с много билки. Аз вече се храня, да ти кажа. Отделям ензими в устата. Заповядай. Благодаря ти. Уникална. Тази рецепта е измислена от бургаски моряк от Черноморието. Може би. Едно българско ястие, което ме инспирира да го направя малко в мой стил. Превземи си девата. Благодаря ти. Да. Жестоко е. А ти какво обичаш да си готвиш? Стекове. Държа храненето ми да е предимно базирано на протеин. И когато трябва да приемам някакъв вид въглехидрат, завивам протеини в разни въглехидрати. Да. В момента правя много такива рапчета. Питка рап, кокосово брашно. Да. А в нея слагам... Това Бразилия права така. Точно тапиока, флауър. Да, с тапиока, да. Та едно нещо, което се казва крепиока. Между креп и тапиока слагаш едно яйце с една лъжица тапиока, която минава през сито. Разбъркаш това нещо и слагаш на тигана и буквално за 10 секунди става. Каза с, уникално. Така се качва количеството на белтъчин протеин вътре в тапиоката и става. Супер. Както аз обикалям и търся вкусове, виждам, че и ти обикаляш и търсиш не само вкусове. Изживяването. Как може, това, което ти каза, много ми хареса, че търсиш моменти на преживяване, хубавите моменти. И за мен това е най-важно. Да се събираш с приятели, да имаш хубави преживяване, да се наслаждаваш на природата, това, което ти е дала и да живееш добре и балансирано. Саме като капоера се чувствам сега. Озагряхме, сега вече сме готови. Нали? Сол. Йоу! Какво става, пипо, гледай? Ние сме още от концентрирани от... Аз махам много, когато засвингвам вече. Не, добре, айде. Гледайте Ловци на храна. Неделя от 12:30 по BTV.